Здравейте всички, аз съм SkyMamBG. Последния път, когато играх The Higher Lower Game, се изложих позорно. И на всичкото отгоре, играта ми даде някои неща, които не исках да виждам. Някои неща, които не са за YouTube. И се наложи да ги цензурирам. За щастие успях да се справя достатъчно добре, че да не ми бъдат отрязани репродуктивните органи. И все пак видеото да достигне до някой от вас. Хареса ви. Оказва се, че аз се справих добре с заглавието. Кой да знае, че заглавие това видео може да затрия канала ми, че кликбейтне достатъчно хора да го цъкнат. Благодаря ви. Извинявам се на тия от вас, които са обидели. Но днес реших, че трябва да... така... И днес реших, че трябва да изчистя името си, да покажа, че не съм балък. Въпреки, че с това, че не успях да се изкажа още в началото на видеото, малко показвам обратното. Както и да е, днес не съм на стол, понеже явно не ти трябват 80 години, за да таболи кръста. Явно 19 са достатъчни. Освен това реших, че така може, когато ми е по-удобно, да мога да мисля по-добре и да се справя по-добре с самата игра. За те от вас, които не се сещат какво е The Higher Lower Game, имаме две неща, трябва да изберем кое е било по-търсено в Google, като информацията е базирана на седмични сърчове от 2017 година. Това се налага да го повтарям постоянно, когато започвам тия видеа, понеже ако не го кажа, някой бастун в коментарите ще ми каже, че това е от най-сегашно време. Не знам какво е това, изглежда тъпо. Всъщност не изглежда толкова тъпо, не знам всъщност, може би трябва да пробвам, не го търсят хората. Лабрадорите са по-търсени. Аз толкова бял лабрадор през живота си не съм виждал. Окей. What? Това изглежда като нещо доста старо, но въпреки това хората го търсят повече отколкото си мислих. Тоя пичага изглежда... Окей. Добре, как може тия пичове да са известни колкото тоя пич? Нямам никаква идея кои са нито те, нито той, но той изглежда някакси по-модерен. Paris Saint-Germain. Аз мога да не разбирам от футбол, но знам, че това е яко нещо. Старбъкс е по-търсено, братле. Тук се говорим за 7 милиона и половина и аз бях убеден, че е по-търсено. Rolls Royce не е толкова търсено, понеже хората не могат да си го позволят. Малко са... Who the fuck търси Сатурн? Какво ще правиш с информацията за Сатурн? Как на месец 3 милиона човека на месец ще търсят Сатурн? Yeah, Malaysia Airlines. Сори море. Оф. Трябва да спра да съм бастун. Това ми го дават за втори път, между другото, наистина изглежда нещо много яко. Трябва да го пробвам. Компютъра ми откача. Weightlifting е... Добре, не е. Явно 200 000 не е толкова малко, колкото аз си мислих. Но съм убеден, че много повече хора дигат тежести, отколкото свират на арфа. Така. FA Cup е по-търсен от пер... Нула. Идеално. The Joe Rogan Exp... Какво ми става, бе? Аз дойдох тук да си чиста името. Дойдох тук да си изчиста името, да покажа, че не съм балък и седа и записвам две нули подред. Uber е по-търсен от Johnny Cash. 20 милиона. Holy. Search Engine Optimization, да. Добре. Съмнявам се дори за това. Carpenters. Окей, тук има подред неща, които нямам никаква идея какви са. Serena Williams, Birthday Cake. Добре, в своя защита, мислих си, че може да е много търсено, но просто реших, че хората не го търсят в Google. Териерчето е по-малко търсено от Tom & Jerry. Jesus. Jesus, сърцето, car insurance. Ако имаш Jesus, не ти трябва застраховка. Така. Cleveland. Ей, това е проблема с американските отбори по футбол, по бейсбол, по баскетбол, че нямам никаква идея колко са известни. Че от ти има 3 милиона 350 хиляди, след това ми дадат някой с 60. AK-47, хората не го търсят. В смисъл, само ако си терорист. Окей. Okay. Тия пичове може просто с някакви мега известни, които просто аз не ги знам. Затова се притесних. Примерно.
ледения Стив Остин. Търсен ли е бе, мама му стара? Не е търсен. Yes. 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 Нямам никаква идея в кетча как седат нещата, кой какво търси. Просто 165 беше твърде малко и си мислих, че каквото и да е трябва да е повече. Ама като се замисля, да, коването не е, не е кой знае какво. Nope. Хората не обичат лоши работи. Skydiving. Това е, това е хубаво, това е интересно. Nope. Това защото не са българи. Кой българин през живота си е отишъл на брачна консултация? Това искам да... Има ли българин, който през живота си е отишъл един път на брачна консултация? Българите не вярват такива неща. Ето вижте сега Clippers, които също си мислих, че са голям отбор, имат 165 000. Дори е същия спорт. Така. Жут, нямам никаква идея 13 Reasons Why, какво е, чувал съм го. Но не знам какво. Ако някой може в коментарите да ми обясни, ще съм много благодарен. Mother Russia! Така. Сори. Така. Chia Seeds. Има много вегани, дети ядат такива семки. Leicester City. Удари и сирени. Nope. Това дори не аз се опитам да го прочитам. Това е повече. Това е по-малко. Що ме да, значи не е просто каски, в смисъл белите там шлемове каски, не, не е просто тия каски, най-вероятно е някакъв филм. Това беше повече. Почвам да започвам да запомням сърчовете, това ще е да лайф, да секрет лайф в 5. Удри. Що ми в България дойде филма, значи известен Blackfish. За момент се изплаших, защото видях, че е милион. Wonder Woman е повече. Да, само защото е woman, само защото е феминист. Мария Шарапова, сори му, тори. Миме надолу. Той стори. Удри. Даже 1 милион ми се струва малко. European Union. На мама ти в устата! Само аз съм търсил да European, European Union повече пъти. Защото фъжа мъка е интересен факултет. Manchester United. Интересно? Аз бих сложил 0. А не, това, това е колко, кой го е търсил, не колко са им феновете, окей. Okay. Е, защо Хар? Аз съм бастун! Мисля се за по-малко и цъкам Хар. Съдбата ма наказа, понеже най-вероятно някой от хората, които ме гледат, е фен на Manchester United. Но пък феновете на Manchester United са свикнали да бъдат тригърнати. Те друго не могат да правят, освен да се оплакват. Така. Stevie Wonder. Не дей да се шегуваш с хората. Hair transplant, това давате в Турция, там дето взимат на някой турчин газа и ти трансплантират коса. True Detective се повече, въпреки че изглежда нещо ретро. Nope. Nope. Какво е това бе? Какви са тия работи, дето не ги знам какви са. То пиче е някакъв готин. А това е Байрон Мюнхен. О боже мой, аз чета Брайан Мюних. Брайан Мюних, това... Боже му. Не заслужавам да живея. Не заслужавам да живея. Брайан Мюних, бад. Така. Фейк нюс! Това място на Ким Стар прекалено много. Ангела Меркел, леля ти Ангела, бате. Чупи. Виктория Сикрет, това че е повече. Значи, дърта баба или яки пички. Кое е по-търсено? Така. Тери Хенри, не го познавам топично, изглежда повече от 74 000. Томас Едисон, бати чичути Томи, удря в тавана с електричеството. Така, това е надолу. Sorry, Jesus. Също това може да няма абсолютно нищо общо с Jesus. Земята. Интересен брой хора търсят земята. Йерусалим надолу, надолу. Това търсят само някакви запалени религиозни пичове или някакви терористи, които искат да гръмнат яко място. Global Warming, тук все още за щастие нямаше Грета и никой не е крещял толкова много за това. Това не беше ли известен филм? То беше известен, но беше някакъв извъртен май, доколкото съм чул. Някакви странни хора го гледат. Така, интересна снимка, благодаря. За пореден път игра. Се опитваш да ма пребе...
поне направихме висок резултат тоя път. Имахме един висок резултат. Защо? Бати, къде... защо не мисля? Къде ми е главата? Защо не мисля? Така, надолу. Той пич свира като психопат. Western Union. Хората го ползват явно. Fallout 4 е надолу. Руни е Поттър. Добре, Руни е бил потърсен преди 10 години. Не 2017. Мисли, бе! Тъп! Хип-хоп. Цял кой търси хип-хоп? Швайпс. Така. Тия реклами може да не са абсолютно след всеки път по принцип. Така. The Chimp Paradox. Окей, Холмър е по-търсен. Явно Холмър е по-търсен. Не знам що се очудвам. Мислих се, че това е нещо известно. Супербат, така. Бигъл Хайер. Хемороиди не. Въпреки, че за момент ми паднало едното в гащите. Очевидно някой търси Бруно Марс. За мишките и хората е надолу. Donkey Kong Country. Да, логично е. Смисъл, това не е Fortnite, но не знам. Не мога да justify на действията си просто. Не! Махай са! Надолу. Слизаме си яко надолу. Кокейн! Така. Чао-чао, макар че... Хората на тази снимка... Не всички хора. Ето това малкото момиченце е тук, което скривам с камерата. Да. Ето това малко момиченце. Има пари да купи целия квартал. Банка в Чайна. Между другото, някой много добре ми каза в предния епизод, че китайците нямат интернет. Нормално е да имат малко търсения. Кливланд, думата повече няма да чета. Това изглежда много крипи. Holy fucking shit. Радвам се, че е толкова малко търсено. QI... Никаква идея, какво е? Явно трябва да имам идея. Хора... Не ми се получи да изчистя името си и да покажа, че не съм бълък. Но за щастие поне този път имахме някакви такива по-високи резултати. Мисля, че имахме 17-18 и печагата ми вика ебала, браво. Хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да ме посетите в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Между другото, когато пуснаха OBS-а, някой има фолоу на Twitch, въпреки че не съм стримвал от половин година, но явно това, че ви спама постоянно за линка, все още има някакъв смисъл. Благодаря на печагата, че ме фолоу на Twitch, мерси и бай-бай!